Здравейте! С наближаването на зимните месеци и падане на температурите, особено с наближаващите празници, когато много от офисите няма да работят в продължение на десетина дни, добре да помислим за нашата лазерна машина, да предпазим лазерната тръба от замръзване при евентуални минусови температури в помещението, в което се намира лазера. Получавали сме доста запитвания каква течност е най-подходяща да се слага и да предпазим самата лазерна тръба. Категорично течност, която е за измиване на стъклата на автомобилите, не е подходяща. Антифриза е допустим, но е възможно да има известни проблеми с него. Първо, защото той, освен предпазването от замръзване, той служи и да почиства от нагар самия двигател на автомобила и от окиси, което има някакви агресивни свойства в него. Второто нещо е, че както той, така и течността за чистачки имат много голяма електропроводимост, което може да доведе до получаване на паразитен лазерен лъч. По време на работа през лазерната тръба минава високо електрическо напрежение, около 18-20 хиляди волта, които ионизират тръбата, и ако охлаждаща течност вътре е електропроводима, се получават тези допълнителни настройки. Затова препоръчваме да се ползва специална охлаждаща течност, която е на базата на пропилен гликол с дестилирана вода, в която има сложен специален инхибитор, който сваля нейната проводимост почти до нула. По този начин се избягва опасността от получаване на такива паразитни лъчи и съответно повишаване качеството на работа на самата машина. Как става сменянето на охлаждащата течност? Отвивате пробката, която се намира в долният ляв край на чилъра, и източвате деионизираната вода, с която е работила досега вашата машина. След като системата се изпразни, пробката се завива и през гърловината, която има тапа на резба, тапата се маха, се пълни с съответно охлаждащата течност, като се следи нивото да бъде в допустимите граници за работа на чилъра. Всеки чилър има индикатор, който показва колко е пълен. С това нещо цикъла по подмяната на течността приключва. Добре е на всеки 3 месеца тази течност да се подменя. Факторите тук, които предизвикват тази промяна, са два. Първо, въпросното постоянно ионизиране, минаване на течността през високо енергийно поле в лазерната тръба предизвиква бавна ионизация на водата. Второто нещо е, че във времето се развиват бактерии и микроорганизми, които може да доведат до запушвания и други проблеми с вашия лазер.